Вече самото съществуване на злоупотребите е инегабиле. Италия не е може да се отрече. Е тра и прими пости, анке на агрикултура, на фонди Италия структурали. Също е една от първите места по злоупотреби, особено в селското стопанство, структурните фондове. Ма questo perché ha una capacità di scoprire le frodi. Но ние сме сред първите места, защото имаме възможността да ги откриваме и ги обявяваме. Те за това са толкова много. Siamo i leader nell'individuazione delle frodi, perché abbiamo un organo номер едно в откриване на злоупотребите, защото имаме този орган, който използва всички средства. Che appunto la Guardia di Finanza. Както е нашата финансовата полиция, това е органът, който се занимава с откриването. È l'unico organo di polizia comunitaria in Europa. Това е единственият полицейски орган в цяла Обединена Европа. Utilizza gli stessi poteri e le stesse professionalità. Те имат същите права и същите професионални права и задължения. Che usa per contrastare il crimine organizzato e l'evasione фискали. Които се използват за борба с обикновената криминалната престъпност, същите се използват и за финансовите. C'è un preciso obbligo del trattato dell'Unione Europea che obbliga gli stati a utilizzare gli stessi poteri utilizzati per la lotta all'evasione fiscale. Има точен текст в европейското законодателство, което задължава всички страни да използват средствата, които ползва полицията, криминалната полиция, абсолютно същите средства да бъдат използвани и в финансовата полиция. Можете ли да кажете, капитан Барути, имущество на каква стойност? Капитан Барути, е квантитативно и на цифра. Имущество на каква стойност е отнето, да речем, през последната година в Италия, по линия точно на разкриването на злоупотреби? И колко са ефективните присъди? И quante sono le quante persone sono state accusate? Allora, centinaia, milioni. Sì, parliamo comunque di cifre molto importanti, parliamo di cifre di milioni di euro. Говорим стотици милиони евро. Il punto è che comunque le operazioni non vengono mai concluse in tempi rapidissimi, in quanto, come dicevamo, dopo il sequestro del patrimonio dei beni, присъди не могат да бъдат направени много бързо, независимо че те се конфискуват имуществата на престъпниците. La caratteristica essenziale è proprio quella di intervenire immediatamente. Съдебната власт иска във всички случаи да си има време, има нужда от време, за да приключи един съдебен процес, да има. Но важното е, че в момента, в който се установи злоупотребата, ние отнемаме имуществото, след което съдебната система се задвижва и след известно време има присъди. И в България съдебната система има нужда от време. Едно от големите дела напоследък. Diciamo la giustizia c'ha bisogno del suo tempo per procedere, la procura deve fare l'indagine, tutta una cosa, però da noi. Беше стопирано, защото един от обвиняемите се оказа кандидат депутат в една от партийните листи. Quel caso molto particolare che una di queste cause è stata interrotta perché chi era sotto causa il delinquente praticamente è capitato nelle liste del candidati deputati elettorali, quindi hanno detto lui sarà un deputato, non possiamo processarlo. Доколко успешната борба с този вид измами е въпрос на законодателство, доколко на добра координация между институциите? Se la lotta contro questi delinquenti dipende soltanto dal sistema giudiziario oppure ci vuole qualcosa d'altro? И доколко е въпрос на чисто политическа воля това наистина да се случи? Oppure c'è anche la volontà politica, che molto probabilmente è proprio la volontà politica quella che determina. Certo, no. Allora, innanzitutto c'è da dire che il contrasto ai frodi comunitari è un fenomeno culturale. Борбата с злоупотребите в Европа е наистина в исторически аспект много стара. Наистина политическата воля е тази, която управи. Ето, примерно, Европейската комисия във връзка с този клуб журналистическия за борба с корупцията, ние там чрез тях разбрахме всъщност как се води борбата срещу злоупотребите. И точно това е причината, поради която финансовата полиция финансира един проект за работа с клуба, за да може да се започне да работи и в България. На по-широка база, защото показва, декларира ангажимента, който взимат политическите власти към населението от цялият Европейски съюз за борба с злоупотребите. Кое е нашето най-слабо звено? И коя е на нашата парте по-дебело? Е на нашата... Вострата България? Да, България е на нашата.
Ma io penso che ci sia da crescere in tutti i settori. Аз мисля, че трябва да се порасне във всички сектори. Il contrasto alle frodi è un problema. Борбата с злоупотребите е глобален, non è soltanto глобален проблем. Не единствено, не е свързана само съдебната система с борбата с то е културна. Bisogna iniziare dalle scuole. Трябва да се започне от училище, в университетите да се работи да се ресурси публике. Трябва задължително хората да бъдат научени как да се използват обществените блага. Perché sono poche. Защото са малко. Sia quelle nazionali che quelle europee, така и европейските. Un problema di prima tutto culturale, come ha detto collega. Още един път казвам и много дълбоко подчертавам, това е един културен проблем. E così si riesce a togliere il 30-40% така, dell'area grigia. Така, да кажем, че може би 30-40% от сивата зона на незнанието ще бъде елиминирана. Poi diventa un problema organizzativo e di lotta alla corruzione. Ще минеме към организационните проблеми с борбата с корупцията. Poi di organizzazioni dei controlli. След което трябва да се създаде организация за контрол. Che non devono essere, diciamo, casuali o episodici. Те не трябва да бъдат епизодични или случайно направени. Devono essere fatti secondo un'analisi. Трябва да бъдат направени на базата на дълбоки анализи. Un'analisi strategica globale. Стратегически общи анализи на ситуацията. Poi che ci sia un efficiente sistema giudiziario. Трябва да имаме вече ефективна съдебна система, ефикасна съдебна система. И къде се намира България? Къде по този път всъщност се намира България? И секунду, вой България, со questa strada che lei l'ha determinato molto bene, dove si trova la Bulgaria? Ma io penso già il fatto di avvalersi dell'Agenzia Antifrode Europea, quindi di chiedere la collaborazione. Аз мисля, че самия факт, че България се обърна към сътрудничество към дирекцията, европейската дирекция и за молба за помощ, означава, че Twinning Light Project, тези Twinning Light Project, които са за Германия, кои имате, вие имате пожелания такива курсове на за работа заедно с Германия и с други европейски страни. Така че самия факт, че имате желание да търсите сътрудничество и помощ, di utilizzare la collaborazione è già una risposta molto forte. Това е един много добър отговор на вашия въпрос, къде се намира България. Тя има волята да тръгне. Добре, благодаря и много, желая ви успех. Grazie.